покажи как играете. Хайде танцувайте. Танцува, да? София танцува, да? Мария, покажи ръченицата. Мария, стой вътре, стой. Вътре танцувайте. Тук вътре, тук. Не може вънка сега, не може. Елате по-навътре да играем, елате тук. Елате да покажете на мама и на тати как играете. Браво! Браво, пляскай, Мария, браво! Диско ли е това? Диско, миско. Опала. Какви са? Софи не така, не. Не дей затваря, не дей. Остави отворен, остави отворен. Остави отворен. Хайде танцувайте, танцувайте. Софи, остави камъчетата. После ще си играем с камъчетата. Не, стани горе, Софи, ставай горе. Ставай горе. Ставай горе, Софи, не така. Така може, обаче не дай да пипаш долу, че е цапа. Не, Софи, не. Така може. Така може. Може. Вие Макарена ли играете? Да? Може? Бу. Може, бу, може. Не, Софи, не така, Софи, не ще се удари, не.